Българи, живеещи в чужбина, настояват за равни права при осиновяването на деца. Сега, според приетия наскоро нов семейен кодекс, българите, живеещи зад граница, трябва да преминат през процедурата за международни осиновявания. За TV7 омбудсмана Гиньо Ганев заяви, че промяната в закона е приета прибързано. Подробностите от Тодорка Костова и Роман Миланов. Около 200 са българите зад граница, които искат да осиновят дете. Те обаче не желаят да бъдат третирани като чужденци, когато става дума за родителство. Чрез видеовръзка разговаряхме с една от тях, Деница Кацарова, която живее със съпруга си в Германия. Подавахме документи август 2009 и октомври месец дойде промяната в закона и получих отказ на базата на това, че съпругът ми работи в чужбина, т.е. той е над 9 месеца извън страната и ни обясниха, че бихме могли да кандидатстваме за дете в България, ако аз кандидатствам самостоятелно, което за мен е абсурд. За Деница това, че трябва да кандидатства по процедурата за международни осиновявания, означава не само плащане на по-големи такси, но и ограничени възможности. Тя може да осинови дете само след получени 3 отказа от потенциален осиновител, живеещ в България. По новия закон, чужденците в България могат да осиновяват по местна процедура, като българи. Това означава, че ако един англичанин, това означава всъщност абсолютно допускане на осиновителния туризъм. За TV7 един от водещите юристи у нас в областта на семейното право, доцент Велина Тодорова, обясни промяната в семейния кодекс, нуждата от синхронизиране с Хагската конвенция. Според доцент Тодорова, ако се направи изключение, когато осиновителите постоянно пребивават в чужбина, но с българско гражданство, това ще породи проблеми за детето и приемната държава. За преосмисляне на промените и по-добра защита интереса на децата се обяви омбудсмана Гиньо Ганев. И законодателството, което уви и този път е прието с прибързаност, да бъде поправено. Няма вечни закони, има вечни права и интереси. Предстои петиция с исканата промяна на закона да бъде внесена в петък при омбудсмана Гиньо Ганев.